1. Pretty big down, 2.5. Way down the ladder now. Okay, let's go. Would you Charlie? You got all your steering. It's great. Шестнайсти юли 1969 година, 13 часа и 32 минути. Един уж обикновен летен ден, а всъщност ден с огромно историческо значение. От космическия център Кейп Кенеди, Флорида, излита първия космически кораб с мисия да достигне и кацне на Луната. В екипажа са командир Нил Армстронг, пилот на командния модул Майкъл Колинс и пилот на лунния модул Едуин Олдрин. На 20 юли 1969 година мисията се осъществява и апаратът Eagle успешно се приземява на лунната повърхност. А първият човешки крак в историята на човечеството, стъпил на Луната, е този на Нил Армстронг. Целта на мисията с име Аполо 11 е да събере и достави на Земята материал от лунната повърхност, да направи снимки, да постави научна апаратура върху лунната повърхност и, разбира се, да се провежда директна телевизионна връзка с Земята. Маневрата за кацане се извършва от към близката страна на Луната, като екипажа е в постоянна връзка с контролния център в Хюстън, както и с този, останал в командния модул. В 20 часа, 17 минути и 42 секунди на 20 юли Нил Армстронг докладва: Хюстън, тук база на спокойствието. Игъл кацна. Външната бордова камера предава директно по телевизията пред цялото човечество този исторически момент. Моментът на първата крачка, направена от Нил Армстронг на друго небесно тяло. В този момент Армстронг изрича и култовата реплика: една малка крачка за човека, един голям скок за човечеството. Еуфорията на Земята е неописуема. Случва се нещо, което човечеството чака от години. 15 минути по-късно Едуин Олдрин също стъпва на Луната и започва да експериментира с различни способи за предвижване при слабата лунна гравитация. Монтира телевизионната камера, след което развяват и американския флаг. Провеждат и директен разговор с Ричард Никсън, президента на САЩ. И всичко това се предава директно към Земята. Наред с всички открития, направени на лунната повърхност относно структура, гравитация и други, може би най-голямото такова е скрито в думите: ние не сме сами. Астронавтите започват да разказват в ефир невероятни неща. Те недвусмислено дават да се разбере, че не са сами на лунната повърхност. На самия край на лунния кратер астронавтите виждат строени в редица огромни кораби, които наблюдават земния екипаж. Изведнъж кратерът е облян от силна и ярка светлина, а предаването към Земята прекъсва за малко, след което е възстановено отново. Астронавтите били поразени от тази среща, макар че хипотетично били подготвени още от излитането си
че има вероятност да срещнат неидентифициран летящ обект. Дори още повече, НАСА била подготвила и кодов израз за евентуална такава среща. Израз, който астронавтите да използват в случай на наблюдение на НЛО. Изразът гласял: Дядо Коледа съществува. И е доказан факт, че екипажът, кацнал на Луната, го използва. Твърди се, че астронавтите били поразени от невероятните технически възможности на наблюдаваните обекти. Екипажът съобщава, че със сигурност не са сами на лунната повърхност. Естествено, командния пулт на Земята ги съветва да преминат на друга честота, за да разговарят с Хюстън и да се чуват техните въпроси за извънземните на Луната. Думите, които се разменят между ръководителите от Земята и астронавтите, стават достояние на обществото, благодарение на радиолюбителите от Швейцария и Австралия, които записват и излъчват вълнуващите разговори и разкрития. Всички разговори и предавания са били прихванати и записани. Моментът, в който се появява ослепителната светлина над кратера и в който прекъсва ТВ връзката с Земята, крие шокиращите думи, разменени между астронавтите и контролния център в Хюстън. Тези около 2 минути време също са прихванати от радиолюбителите, а в последствие са предоставени на журналистите от бившия директор на НАСА Кристофър Крафт. Пълният запис на този около 2-минутен разговор гласи: Това нещо е гигантско. Не. Това не е оптическа илюзия. Какво по дяволите става там? Те са тук, под повърхността. Какво? Какво има там? Ние видяхме няколко гости. Те бяха там за известно време. Повторете последното си съобщение. Казвам, че тук има други космически кораби. Те стоят на права линия от другата страна на кратера. Повторете! Позволете да изследваме тази сфера. Ръцете ми треперят толкова силно, че не мога нищо да заснема. Да го заснема ли? Боже мой, ако тези камери откажат. Може ли нещо да заснемете? Нямам вече филм. 3 снимки на това нещо, както и да се нарича, развалиха филма. Възстановете контрола. Те пред вас ли са? Чувате ли шум от НЛО? Те се приземиха тук. Те са тук и ни наблюдават. Огледалата. Може ли да настроите огледалата? Да, те са на правилното място, но тези, които са построили тези кораби, може да дойдат и да ги премахнат. Веднъж завинаги. Така мисията Аполо 11 успява и наред с всички събрани образци от лунния грунт и наред с оставената на Луната паметна плоча от този ден, чието съдържание гласи: Тук хора от планетата Земя за първи път стъпиха на Луната. Юли 1969 година след Христа. Ние дойдохме с мир от името на цялото човечество. И подписана от 3 астронавти и президента на САЩ Никсън. Но едновременно с това може би се прави и едно от най-големите открития за човечеството, а именно доказателството, че не сме сами в необятния космос. И макар, че учените от НАСА мълчат и прикриват случилото се, свидетелите са много, а истината дори и скрита. Рано или късно намира своя път, за да излезе наяве. На 21 юли в 17:54 часа са запалени двигателите на частта от Игъл и след престой от 21 часа 36 минути и 20 секунди първата експедиция до Луната я напуска, а в 16 часа 53 минути и 35 секунди на 24 юли екипажът на Аполо 11 успешно се приводнява в Тихия океан. Астронавтите остават под карантина
21 дни, в които са им направени множество медицински прегледи. След завръщането си, Армстронг продължава да разказва за необикновената лунна среща. Той казва: "Луната е заета и това ни бе обяснено много ясно. По-късно, вероятно под натиск, той се отрича от думите си и заявява, че не е правил подобно изявление." Вторият човек, стъпил на Луната, Едуин Олдрин, също разказва шокиращи подробности относно съществуването и срещата с НЛО на Луната. Той е категоричен, че е виждал с очите си извънземни кораби. "Знаем категорично какво видяхме там. Добре знаехме какво беше това. И след завръщането си описахме точно и подробно какво сме видели. Усещах, че трябва да разкажа всичко това на света, но това така и не се случи." През 1973 година НАСА заявява, че НЛО на Луната са наблюдавали повече от 20 астронавти, а шефът на лунната програма Фон Браун открито заявява в списание Изотера, че НЛО съществуват, че извънземните са много по-силни, отколкото са ги смятали, но той, за съжаление, нямал право да разкрива повече за това. Мисиите Аполо 12 и 15 също били съпровождани от НЛО през целия път до Луната. Камерите на Аполо 16 пък запечатват огромна висяща летяща чиния над лунния кратер, и всичко това е истина, а не фантастика. Аполо 14 е третата мисия, която осъществява кацане на лунната повърхност. Това става през 1971 година на 31 януари. Екипажът е в състав: командир Алън Шепард, пилот на командния модул Стюарт Труса и пилот на лунния модул Едгар Мичъл. Програмата на полета е изпълнена напълно успешно, като тя включва събиране на образци от лунния грунт, фотографиране и филмиране на повърхността на Луната, доставяне на научни прибори, изследване на магнитните полета, както и фотографиране на повърхността на Луната от селеноцентрична орбита. След посещението си на Луната, командирът Едгар Мичъл твърди: "Да, извънземните съществуват." Това свое твърдение той поддържа до края на живота си. Мичъл казва, че извънземните съществуват напълно реално и ни наблюдават от доста дълго време. Той също така заявява, че Ватиканът знае истината за съществуването им, но я прикрива. Мичъл е сигурен, че правителството крие истината за случая Розуел от 1974 година. Невероятен факт е, че повечето от астронавтите, докоснали се реално до извънземния разум на Луната, впоследствие променят и нагласите си за земния живот. Така става и с Нил Армстронг и с Едгар Мичъл. След пенсионирането си, Едгар Мичъл започва да се занимава с изследване на съзнанието и паранормалните явления, издава и няколко книги. Но защо тогава НАСА се опитва да скрие всичко това от човечеството? Каква е причината да се отричат реално съществуващи факти и данни? Когато твърденията за НЛО са на обикновени случайни хора, бихме могли да ги отхвърлим с лека ръка. Но когато те идват от самите астронавти, от учени, занимаващи се с това, от военни пилоти, станали свидетели на необичайни срещи, то тогава поводът да се замислим е наистина огромен. Наблюдавах с голям интерес космонавтите, които първи стъпиха на Луната. Но те не ви разказаха дори колкото едно синапно зрънце от онова, което видяха там.